Да. Здравейте! Нашата голяма обиколка в Чили и Боливия започна от Сантяго де Чили. Нескромно мога да кажа, че Чили е скритото бижу на Латинска Америка. Първо, страната е с изключително висок стандарт на живот, едни от най-големите производители и една от най-богатите страни и на мед, и на череши, и на лити, и на сребро, и на злато. Грачето, в което се намирам в момента, се казва Сан Педро де Атакама, в пустинята Атакама. Естествено, като един от най-старите обитатели на планетата Земя, пустинята Атакама със своите 15 милиона години със сигурност ще ни разкрие своите тайни. Насочили сме се, освен към границата с Боливия, към Лунната долина, където естествено едни от най-големите музиканти са направили своите грандиозни концерти, така че ще има възможност да ви покажа едни от най-смайващите кадри. Разбира се, от тук пътуването ни, пътешествието ни продължава. Десалар де Уюни в Боливия. От другата страна е приблизително на 4600 метра. Една от пустините, които също е с изключително голяма височина, пустинята Помпахара. Така че ще имам възможност наистина да ви покажа най-смайващите и красиви кадри на тази страна. Обичам ви безкрайно, сърдечни поздрави от Чили, очакват ни Великденските острови, така че бъдете живи и здрави, пътувайте и се обичайте. Чао!